Давайте отсюда сопусть пелем. Няма противонаклон, ама добре. Выгляд блатный, и... Поне някой успя. Ей, като правите това, като се управите това, трябва да имате неправилен наклон. Водата е слаба, за да вас захапи. Ето момичета, хубаво дело направиха, брат, борявай. И не, направо на една вълна долу, където този камък се жал до бързия. А, да, си извиняй. Направо проснаха. Рагаци, и чакай! Само ти чакай!
за GoPro. Ах ты! Эй-о! Вот вопрос, я поменю. Вы, блядь, не видели?